Добавили сме си слайдшоу, като ето тук от настройки можем да зададем скоростта, с която да се променят отделните слайдове, както и анимационните преходи. Задаваме превю. Имаме два варианта – автоматична смяна или от стрелките. Ако евентуално на Windows не ви вървят автоматично слайдовете, ето тук от настройките на браузъра трябва да позволим аудио и видео, като допълнително, ако и това не проработи, от настройките Windows трябва да включим анимационни ефекти. По-нататък задаваме си дизайн, като аз в случая ще си добавя елемент музикален плеер. Ето тук от добави можем да ползваме търсачката за целта. Някои от вас си добавиха продукти. Други от вас си добавиха видеа. И така нататък можем да използваме търсачката за навигация. Аз си търся музикален плеер. Отново виждате, имаме настройки на отделният елемент. Като сега в мобилната версия нямаме слайдшоу, но да речем, че искам да си добавя музикален плеер. Добави елемент. Тук можем да добавяме изображения, видеа, но уви липсва музикален плеер. Как борим това? Когато ни липсва даден елемент, можем да го вградим в страницата. Не е само за мобилното приложение, можем да вграждаме такива елементи и тук. Първо ще добавя музикален плеер. Избираме си вгради WebView. В случая използвам ето този сайт, от който мога да създам музикален плеер. В случая ето този. Като след като съм го създал, виждате има отново бутон публикувай, както при Wix. Предварително тук съм си добавил музикалните тракове, изглед и така нататък. След като сме го публикували, ето тук имаме два варианта да го вградим като код или в случая мобилната версия ни изисква линк. Ето ни го линка, спираме го. Отново от добавянето на елемент. Намираме се в добави елемент. Искаме да го добавим тук в началната страница. Добави елемент. Нямаме музикален плеер. Вграждаме го. Избираме си елементът WebView. Поставяме линка. По-нататък можем да изберем фиксирана височина, да е по страницата или по екрана на даденото устройство. Тук този сайт ни е извел също бутон как би изглеждал елемента на телефон. И друго допълнително не ни е необходимо да добави. Казваме превю. И имаме
елемент, който по принцип не можем да добавяме, но по ето този начин можем да го вградим на веб страницата. Как се случва това във версията за браузър? Добави елемент. Търсим или тук embed code, или търсим embed граждане. Избираме вгради HTML, който казахме, че е език за описание на веб страници. Искаме да вградим елемент. В случая мога да си вградя аудиоплеера, но някои от вас си бяха добавили тук в долната лента карти Google Maps, които ги имаме директно в Wix, но можем и да ги вграждаме. Казваме embed Google Maps. Имаме един такъв примерен сайт с търсачка. Казвам София. Или добре, хайде. Така. Генерираме кода. Копираме го. Връщаме се в Wix и го добавяме в ето това поле. Казваме актуализирай. Появява ни се прозорче с нашия вграден елемент. В случая размерът на картата идва от ето тези свойства: ширина 500 пиксела и височина 500. Можете да променяте свойствата, стиловете на елемента. Виждате как можем да вграждаме елементи, които по принцип не можем да добавяме, не са ни изведени от приложението. Добавили сме си някакви елементи, отреждате си ги както на вас ви харесва, както на вас ви допада. Заглавна лента, основна секция с съдържание на страницата. Казахме, имаме 3 веб страници, това не е първата. Остана ни долната лента, като повечето от вас си добавиха бутони за социални мрежи. Ето тук долната лента, аз ще си оставя мястото горе. Там ще ми бъдат иконите. Така. Както за главната лента, така и долната лента ще я направим с стрип лента. Като вие си имате тук от настройките на страницата изглед. Вие си имате заглавна лента и долна лента, но в един от първите клипове говорихме, че ако искаме да зададем изображение на заглавната лента, не можем да направим това. Ограничението е на Wix. Ако искаме, можем да си направим заглавната лента, както и долната лента с ето тези стрип ленти, като не трябва да забравяме обаче, че когато си имаме header и footer зададени от сайта, те се разпространяват автоматично на останалите страници, докато когато ние си правим хедера и фултъра, трябва да не забравяме да ги копираме и на останалите. И да си копираме и менюто. Така, долна лента. Тази лента, казахме, имаме информация, контакти,
препратки към други страници. А някои от вас тук си добавиха и карта, Google Maps. Друго какво можем да си добавим? Търсим елемент. Добре, нека е декоративен. Ще си изберем просто някаква фигура геометрична. Добавяме си на страничката. Задавате си някакъв дизайн. Тази фигура ще ни служи за връщане в горната част на веб страницата. Други от вас си добавиха доста секции. Ето ни една секция. Някои от вас имат повече от 5, 6, 7. Съответно, когато скролваме, движим се надолу по страницата, е по-лесно да се върнем чрез такъв бутон. Добавили сме си някаква фигура, отиваме ето тук на линк, връзка. Имаме варианти да ни препрати към друга веб страница, към друг вебсайт. Имате ето тези варианти. Можете тази фигура да я добавите и горе. Задаваме топ да се върне в горната част на страницата.